Здравейте, приятели на Живица! Аз съм Жижи, вашият виртуален гид в света на естествената и премиум грижа за косата. Днес имам удоволствието да ви представя един от абсолютните ни топ продукти – натуралния серум за укрепване на косата и стимулиране на растежа. Този серум е създаден, за да даде нов живот на косата ви. Формулата му е с висока концентрация на активни съставки, които работят в перфектна хармония за укрепване на косема и възстановяване на скълпа. А сега да ви разкажа повече за невероятните съставки, които го правят толкова ефективен. Хидролът от розмарин помага за подобряване на кръвообращението, стимулира растежа и намалява косопада. Екстракт от конски кестен укрепва корените и създава здравословна среда за растежа на косата. Берингърш и брахми – екстракти от аюрведични растения, които не само предотвратяват косопада, но и правят косата по-плътна и блестяща. Лаврово масло и масло от амла дълбоко подхранват и увлажняват скалпа, предпазват от пърхот и раздразнения, като същевременно укрепват структурата на косата. Кофеин и масло от Сейнт Тома стимулират кръвообращението и подпомагат растежа на здрава и силна коса. С този серум косата ви ще стане по-здрава, по-плътна и блестяща, като резултатите са видими още след първите седмици на употреба. Как да го използвате? Нанесете серума директно върху скалпа, масажирайте нежно и оставете активните съставки да свършат своята магия. Може да го използвате вечер или няколко часа преди измиване, изборът е ваш. А за пълна грижа за косата си, допълнете режима си с нашите твърди шампуани. Ако търсите допълнително укрепване и борба с косопада, препоръчвам твърдия шампуан Сейнт Тома или Берингърш, а за допълнителна плътност и блясък арган и жожобеа. Подарете на косата си истинската грижа, която заслужава. Разгледайте продуктите ни онлайн и споделете в коментарите вашите впечатления. До следващото ни видео, приятели! Аз бях Жижи и както винаги до нови срещи в света на Живица.